Хей, какво става всички? Значи днес ще направим един бърз туториал на упражнението слънце на лоста. Искам само да предупредя всеки, преди да почне да учи това упражнение, задължително да тренира повече и да набляга на рамената, защото те са основната част в това упражнение. Сега ще ви покажа трите стъпки, които вие трябва да следвате, за да научите самото упражнение. Тоест главната част от него. Наблюдайте. Предполагам всеки от вас знае упражнението корем. Значи започвате така. Първо с едно бавно кореме. След това се пускате долу. Ако искате се отпочнете, ако още ви е трудно коремето и така. След това пробвайте едно по-бързо коремо да направите. И така. По-нататък продължаваме с малко по-бързо част. Постепенно това задължително го тренирайте. Правите си малко засилка. Някъде толкова ще ви стига като начало и пробвайте коремо така с засилка. Това са трите основни части, които трябва да тренирате от самото упражнение. Значи нужен ви е мах горе-долу голям, колкото този. Не повече, ако искате и повече, но лично мен така ме най-добре и след това забележа. Забелязахте ли как се дигат краката? Просто се едно правиш коремо, но с голяма засилка. Значи, само да ви предупредя, внимайте много, защото упражнението е трудно, може до много големи травми да се стига, може, не че искам да ви сплашна, може да се паднете на главата или на гърдите, или на краката, или на корема различно, или с тези каишки, дето се връзвате с тях. Може при самото изпускане от лоста, ако дали не сте много заякнал в раменете, може да ще чупите китите, всичко е възможно. Така че не бързайте за никъде.